GPS-а, вика, няма стигнеш, бате. А, майко. И аз, вика, да, да го еба, няма нищо тук. Да го еба, викам, да го еба, аз трябва да се прибера. Бърнах пари му, да, ама после стих за Турция, викам, няма да. Това е невероятно. И ще отиваме да си играем. Първо, Мариана, аз трябва, аз имам електрически автомобил. Първо да ви кажа, че ми викат Сашо Екото. Сашо Екото? Да. И какво си взел? Може да кажа, не може. Няма смисъл. Хубава кола. Електрическа. Еби да, бърза. Добре, окей. Това е проблема, че е бърза, много харчи батерия. BMW си взел, доколкото разбирам. А без тия си е. Добре. Това е електромотора, всичко. Значи е BMW, да. Много газарски сте. Браво, сега ще кара BMW. Голема газария, май бе. Браво, браво. Това е бъдещето. Еми бъдещето. Как стигаш до Козлодуй? Значи, стигаше добре. С тази кола ли беше? Да, бе, естествено. Трябва си първо Мариан Бачев ми пише съобщение обиден, защото той с буса с актьорите, вика... А ти си? Аз съм си на луксозното и той вика, вика, какво е това разделение, вика, между нас. Да. Вика, защо аз трябва да пътувам, вика, с бус, главен актьор, а вика, ти трябва да си пътуваш с хубава кола. Ма вика, Мариане, първо, аз вече не пътувам с никого, наистина. Не, омръзнал ме да пътувам с всеки хора. Както колеги, така и близки. Искам да седа в колата сам, слушам си музика. Това е моят момент. Скандал. Така си слушам. Благодаря. Мерси много. Глупости за мен. Просто е базикъв, защото си ми на гост. Аз съм ти на гост, извиня. Да, чай, че се обърках вече. Не, той, аз взех да се чуда къде. Кой е? Кой къде? Добре, добре, добре. И викам, Мариане, наистина, пич, просто не пътувам вече с хора. Да. Искам да слушам музика, да си разговаря по телефона, да си почивам. Да. И ще карам до Козлодуй. Тръм на 100% от тук батерия, заредил съм си. И си давам газ, карам си прилично. Стигам в Козлодуй, на Козлодуй, с 50% батерия. Викам, идеално. Ще не мога да се върна. Обаче не проверявам преди това, че в Северозападна България няма станция, сигурно. Поне са, това е най-пишния, най-богатия район. Да, много развит там. Много развит. Да. Няма, бате, една станция. Кажи, бе. Значи има, но от бавните. 11 кВт. А, чакаш 24 часа. Часове. Да. Ма какъв ти е проблема? Ти си в Козлодуй. Ами да. Там е реакторица там. Точно, ма гледай сега какъв е парадокса. Аз съм на АЕЦа. Да, точно, да. Отивам да играя в дума на енергетика. Играя аз досадника. Съм с електрическа кола. Да. Аз съм си дошел в меката. Ти си в меката на електрическите хора. Както ви хора, дошел. Дошел съм в меката. Играме, хората се радва, става 9 часа, свърши президент, ще тръгам към София. И на 50%? Да. Викам, би трябвало да си стигна. Штраквам си на GPS-а, си вида станция, къде такова. Да. Там има един хотел в Козлодуй, пише, че има някаква станция. Ага. Отивам до нея, тя 11 кВт. Ръгам кабела, пише след 2 часа. Да. Викам, о не. Мага, и тръгвам надолу. Обаче компютъра вече ми показва, то станало по-студено. Това влияят неща, защото ага, Къде беше 26 градуса, на тръгване вече беше 12. Батерията се влияе от това нещо. Фаровете вечерта, защото са много мощни, дърпат яко, защото без да не няма. И ти сега какво? И то ми пише на GPS-а, не бе, GPS-а вика, няма стигнеш, бат. А, майко. И аз първи момент малко се притесних. Обаче после си викам, ще викна път на помощ, защото такива случаи, като свърши батерията, викаш път на помощ, тя се откарва. Това е загаси плюса, климатика, това е, обаче. Това е плюса на загаси климатика. Да. И служих само на къси да свети. Да. Адаптивни да ги махнах. На габарит. На габарит. Пошах ми звънат хора, жена ми ти уния, викам, не мога да разговарям, хаби ми се батерията. Не метър сет. Карам си бавничко, обаче то почва драстично да пада, няма да стигам. И спирам една бизнес-станция преди Враца, да ги питам момчета, викам, пичове, дайте ми да бие. То не показва на карта нищо. И те казват, не, тук нямаме такива работи. Да го ема. Викам, какво е това да го еба? Да, който хора вика, кола нещо, няма да го еба. Преди Враца няколко километра, вика, да го еба, няма нищо тук. Да го еба, викам, да го еба, аз трябва да се прибера. Те вика, съжаляваме. И тръм да тръгва, обаче на момче дотича до мене. Вика, бате, така и така, във Враца работих в една бензиностанция. Там отвориха, вика, миналия месец, бърза станция. Ага. Вика, иди там. Там, да. Викам, Господ здраве ти дава, да. Тръгнах пария му да, ама после стих за Турция, викам, няма да пише. Там не бях с детето. Да. Викам, много се охръчих, бате, друг път ще гледам. Той викам, да го еба, за какво ти помогна? Викам, спокойно, ще копри тото, ще кажем за тебе, си жив и здрав. Ще го оправим. Ще те оправим, ти си градски. И оттам газ към Враца, дето гъргаре каца, нали? И си карам бързо. И отивам на тази бензиностанция, да. Гледаме отдалече станция, то си личи свети и такова, викам идеално. Тие затворили бензиностанцията, бат. У 11 се Враца не работи бензиностанция. Чак сега, това значи ли, че електрическата не работи и тя? Не работи, защото тя е към бензиностанцията. Аре, бе. Не е към фирма, отделно да си плащаш. Да. Бензиностанцията отговаря. И трябва да си тръгнат служителите вече. Край затворили. Коно си служили, край. Ма викам хора 11. Ма това значи, че не е от тия големите не е малка. Няма да. Оказва, че имате три такива в града.
Аре, бе? Да, от тази фирма, няма значи да казваме. От 11 часа натам правят... Не ревизията, от 12 не ревизията. Не, затварят да си отиват. Стига, бе? Да, казвам ти. И аз отивам там, пристигам, викам, моля ви се от сърце. Бе, не се мога. Излагайте, бе. Еми 11, един ме познава, нали? Вика, а тебе да познава, къде си от телевизията. Викам, да. Не съм те гледал. Викам, аз съм от телевизията, но проблем да. Е, че утре съм в телевизията сутринта, но няма да ида. Къде е гарата? Викам. Къде е бързия влак тук? Викам нещо японско имате ли тук? От към влакове. Че ми трябва много бързо да стигам до София. Те викат, ами вика затваряме, това е тръгваме. Викам наистина, моля ви се от сърце и душа. Тегата Масашко, вика всичко е изключено, няма компютър, не работи. Да. Ма викам, обадете се на някой, викам на шефа си се обадете. Да. И те викат, Манкаха, викат добре, извънзвърнат на шефа. Да. И така, Сашо Кадиев е тук, това нова. О, не, па шефа да е жив и здрав, да го е, как се казва, върчани си. Нещо да го еба. Той е казал да го еба, защото каза, пустите го да го еба. И мене явно това па вече ми харесва, нали? Да. Аз при момента така си викам, защото да го еба, да викам, то ме харесва. Аз съм човек. Да. И така ти отвориха, слава богата, 35-40 минути зареждах на станцията, хубаво да... Да тигна. Да мога стигнеш. Да мога стигна. И тия хора са живи и здрави. Дадох и пари на тия бизнес служители и си разделят там едни къси. Да. На те вече им дадох, защото нямаше как. Там вече притиснат, нямаше как. Притиснат си в града си. Така да, с две думи се прибрах на 4% в 1,5 нощеск. А играл ли си във Враца? Много пъти. Как във Враца съм играл? Да, играли сте? 10 пъти. И това сме го играли. Много представления. Горката във Враца си ходихме редовно едно време. Да, виждал съм и плаката да. Съм виждал. Второ район много сме обикали. Ходим е така. Но така да и се прибрах на 4%, то успях да бъда на работа. Вече ще знаеш какво ходиш там само с буса. Това една вечер, да. Мариан се прибрал. Не има проблем. Да, аз му звъннах на други ден, му викам, добре, че не тръгна с мене Мранкало, дето разправяш, защото ще се прибереш 2 часа нощеск. Той казва, слава Богу. А представи си в тази ситуация колко ще ти мрънк. През цялото време. Той е много досаден. Страшен досадник. Александре, с твоите. Страшен досадник. Щеше да е. Не, досадник е друг. Да, но и той. Той в живота, аз на сцена. Той в живота, аз на сцена. Това е тази история за брат Себастьян. С Мариан, колко пъти казах, че сте го играли това? Над 120 пъти. Но това ми е по-малко. Преди това бяхте ли играли заедно? Не, за първи път. Познавахме се, но никога не сме играли. Тук си играхме. И какво, как е с него? Ами с него, знаеш кое е хубавото? Значи има проблеми с него големи, като си играе, защото той е, да, много егоцентричен и като човек... Егоманяк е той. Да, така да, има, е да, ама много. Така. И се да привлича към себе си вниманието, се да такова. Нали? Се той да дръпне. Се да дръпне. Не. Обаче, нали, имал съм разправи с него на тази тема. Бърм? Да, даже веднъж се скарахме. Случвало ли се с карата преди представлението обаче? Ние с него се скарахме след представлението. Веднъж бяхме във Варна, помна, преди години. Да. И се скарахме, защото аз му направих забележка, той е чисто любив такова. Почва да се репчи, да вика, аз такова, той е нали, по-възрастен актьор от по-рано. Да. Аз такова викам... Успокой се малко, но на другия ден, на другия път ме прегръща. Вих, извинявай, че тук. Нали? Като по-възрастен, нали, се засрами. Но иначе с него, знаеш кое е най-якото, че с него си партнираме много свободно. Ти си го видял. Да, факт. Много така... добре ни се връзва да си общуваме на сцената в реално време, импровизираме и той ми разбира. Реактивни сте, много двамата, и той ми разбира на мене всичките нали, пенизи да. И аз на него. И много добре си влизаме. Сега, характера му на Мариан не е добър, но. Но действително, като партньор на сцената, аз съм много доволен. Да, от него. Да. Така че си играем яко.